Днес ще си поговорим набързо за интелектуалната осъзнатост без емоционална интеграция. Именно това е състоянието, в което се намират повечето хора. В него човек може да разбира рационално, че е токсичен, че действа деструктивно и да анализира себе си и поведението си с изключителна точност, но в същия момент неговите действия, реакции и поведение по никакъв начин не са в синхрон с цялата тази осъзнатост, защото тя е само на интелектуално ниво. Така човек може да знае истината за себе си, но никога да не е позволил да изпита емоциите, които идват с тази истина, и по този начин тя не се интегрира нито в личността, нито в психиката, което прави реалната промяна и трансформация в резултат на тези знания невъзможна. И така човек се намира в едно състояние, в което сякаш наблюдава себе си отстрани, но не преживява себе си. А това винаги идва с едно фоново усещане за празнота. Това най-често се случва при хора с висока интелигентност и силна себерефлексия, които използват интелекта си като щит срещу емоционалната болка. Тоест, вместо да използваме острия си ум като инструмент, който да ни позволи да ни даде нужната сигурност да слезем по-дълбоко в емоциите си, каквато е и неговата функция, ние използваме ума си като защита, която да ни пази на всяка цена от слизането в тези супер болезнени емоции, защото интелектуалната осъзнатост всъщност ни създава едно много силно усещане за контрол. Да, аз знам какво ми е, няма нужда да чувствам нищо, на мен всичко ми е ясно. Това е като да си гледал документален филм за Париж и да кажеш: "О, Париж ли бе? Аз го познавам много добре, аз съм гледал филм, няма никаква нужда да ходя там и да преживявам града наява и отвътре, защото аз във филма всичко видях." А тази празнота, за която споменах по-рано при тези хора, идва именно от това, че ти като не си бил в Париж, а само си го гледал на филм или си се разходил с човечето от Google Maps, дори да мислиш, че го познаваш, нямаш нито един спомен от там, който да те разсмее или да те разплаче. Нямаш нито една история, която да разкажеш. Нямаш чувството за атмосферата по улиците, не си опитвал храната, не си говорил с хората. Тоест за тебе Париж е един интелектуален факт, че такъв град съществува и една точка на картата, но нищо повече. И след като не си го преживял, не си взел нищо от този опит, защото ти всъщност такъв опит нямаш. И съответно няма какво да те промени или да те надгради по какъвто и да било начин. Това, което ни променя, е опита на реалното преживяване, а не знаенето на факти. А това всъщност е много хлъзгаво и опасно състояние, защото създава дори едно чувство за превъзходство и арогантност. Човек си мисли с много голяма убеденост, че има опит, който всъщност изобщо няма. И от това състояние много често, на където и да се обърнем, всички хора ни се виждат неосъзнати, празни, токсични, травмирани. Но познайте какво е това. Проекция. Този защитен механизъм на интелектуално осъзнаване, което обаче не води до личностна трансформация, представлява защитния механизъм на психичното разцепване или на английски сплит. Тоест имаме две откъснати части в нашата личност, които нямат никаква връзка и комуникация помежду си, и така в определени моменти оперираме и сме обладани само от едната, а в следващия момент само от другата. Аз, който вижда проблема, и в следващия момент аз, който действа деструктивно. Това обаче води до изключително неконсистентно поведение, защото когато личността ни е силно фрагментирана, на нас ни липсва вътрешна цялост. А тази интеграция между отделните фрагменти на личността ни може да се случи единствено чрез емоционалното преживяване, което обаче е изключително трудно да се случи, защото самото преживяване на собствената ни токсичност означава преживяване на изключително интензивен срам и дори самоненавист, които са непоносими. А този защитен механизъм е създаден от психиката ни, за да ни опази именно от това да не се случи. Така че това е порочен кръг, от който човек отново трябва да има достатъчно силен вътрешен емоционален гръбнак, за който говорихме в последните 3 видеа, за да успее да излезе от този порочен кръг и да удържи този срам и самоненавист без да го разрушат. За да може пък това да изгради интеграция между двете откъснати части на личността му, което да доведе до вътрешна цялост и съответно до консистентност между думи и действия. За хората, които са много уязвими към гаслайт, това е изключително объркващо поведение, защото в един момент се запознаваш с някой и първите 2-3 пъти, като излезеш с него, направо си омагьосан и си казваш: леле, той човек колко е напред с материала, за колко неща си дава сметка, осъзнава и разбира, говори за травми, за нарцисизъм, за отговорност, за споделеност, с блестящо самопознание. Но момента, в който не след дълго се запознаеш с реалните му реакции и действия след цялата тази вербална тирада, този момент си е направо травмиращ.
Обикновено е много объркващо и болезнено, когато се сблъскате с огромното разминаване между думите и реакциите на такъв човек и си дадете сметка, че цялата тази осъзнатост и приказки от 1001 нощ всъщност служат единствено като начин този човек да избегне именно всичко това, за което говорим. Уязвимост, емоционален растеж, промяна, дълбока емоционална връзка. И този момент е много ключов, защото когато вече вие видите тази реалност и ако тук вместо да се отдръпнете и да изстинете към този човек, вие се закачите още повече под предлог, че този човек всъщност има такъв потенциал, след като толкова много ги разбира нещата, докато през това време ви прави на луда калинка с действията и реакциите си, трябва да знаете, че вие в себе си имате абсолютно същия механизъм като неговия. Защото всъщност и вие сте много осъзнати. Вие виждате, че този човек няма адекватно поведение, няма синхрон между думи и действия, вреди ви и в същия момент не е показал с нищо реално, че има капацитета да промени това. И ако вие имате това интелектуално осъзнаване, но стоите закачени и емоционално зависими от него, това означава, че и при вас точно толкова липсва емоционалната интеграция на интелектуалните ви осъзнавания. Честито! И вижте какво се получава. Той разбира всичко, но не се променя. Вие разбирате, че той разбира всичко и няма да се промени, но стоите там и се надявате. Представяте ли си сега вас някой да седне и да ви чака да видите и интегрирате в себе си, че той няма да се промени. И освен всички да се наредим и да чакаме другия нещо да види и да осъзнае и всички дружно да си циклим на едно място, в същия момент със своята огромна осъзнатост и интелектуално превъзходство. Колкото по-осъзнат е един човек, тази осъзнатост идва с толкова по-голяма тежест за носене. Това означава, че колкото по-осъзнат е човекът, толкова по-голяма консистентност и стабилност трябва да има в поведението му. Защото високата осъзнатост означава много голям капацитет за присъствие и удържане на неудобни емоции. Тоест, аз мога да нося отговорност, мога да заставам зад постъпките си, думата ми тежи на мястото си и мога да казвам извинявай без обяснения и обвинения и моето извинявай веднага води до устойчива промяна в поведението ми. Всичко друго различно от това означава, че ползваме нашия интелектуален капацитет и осъзнатост, за да бягаме от себе си и за да бягаме от това да изградим именно тези качества. И така, хора, надявам се да ви е било полезно. Чао ви и до скоро!